Как да занулим сервизна интервал на апетица? Даваме на контакт. Изчакваме малко. Така. На дисплея трябва да намерите сервис интервал дисплей. Така. Влизаме. Дава след колко време е следващата смяна, колко дни. В момента е занулен. Следващия, когато сте карали, ще ви даде реално километража с колко дни ви остават. Завъртате ето това копче един път наляво. Така и ви казва Reset All Change Interval. Когато дойдете тук, натискате средното копче на това кръвото и по този начин потвърждавате. Мисля, че в 2 стъпки се потвърждаваше. Сега ще го направим да. Изкарва ви да или не. Завъртате на да. Потвърждавате още веднъж. Това ви е процедурата по зануляване. Можете да си проверите така. Тук някак се връща назад. Има проверка на нивото на маслото, тъй като двигателя няма щека. Един от моделите, в които няма щеки. И през дисплея има ниво на маслото, на което можете да видите. И сега ще ви го покажем. Така, с това копче връщаме назад. Има копче Return. Връщаме назад. Вдигаме един път нагоре. Идваме на Oil Level. Трябва да дадем контакт, казва. Така и дава нивото. Вижда се над средата. Това ви е реално електронната щека.